Добър ден, уважаеми зрители! Бих искал да ви представя новото дигитално пиано Фойрих на фирма Фойрих, която работи от 1851 година, разработва пиана и рояли с изключително качество. Това е австрийско производство. Вътре са сложени много тембри, над 130 вида, от които пианата са с изключително качество. Има гранд пиана, които са сложени две. Първо ще ви демонстрирам едното. Второто е малко по-остро. Клавиатурата е динамична. Може да се свират леки неща, може да се свират по-силови. Съвсем професионално звучи. Също така има фендер пиана, така наречените фендер пиана или електронни пиана, които също много добре са ги направили. Второто. Много добри са клавесините, които са няколко вида. Втория малко по-нисък регистър. Третия малко по-висок. Така. Органите са няколко, така наречените рок органи или Хамонд органи. Също църковният орган е много добър. Акордеоните са много интересни. Те са италяно-френски, може би, нюанси имат в тях. Могат да се свират танга, могат да се свират шансони, различни видове шлагери. Ето, например, едно танго аржентинско. Другия акордеон. Цигулковите ансамбли има с бавна атака цигулки, които се използват за хармония. По-висок строй цигулки. Типично синтезаторни бленди, така наречени брасови. По-мек тембър. Има сопранов саксофон. Алт саксофон. Тенор саксофон. Има кларинет,
А също падовите се използват като подлагане на хармония. И китарите са също много интересни. Има акустична китара, която е с налонови струни. То се чувства и на клавиатурата, и като звук. Добра е също джаз китарата. И овердрайв китарата. Вибрафоните от ударните инструменти много чисто звучат. Маримбите. Вида инструменти, което го прави дигитално пиано Фойрих, също синтезатор, който има аранжименти, има друмсет. Това, което е интересно, също наслагване на две бленди или два инструмента, примерно пиано с цигулки. Дили клавиатура с функцията Split. Първо слагаме бас. После слагаме пиано. Може да включим също и барабани. Има 100 вида барабани с по една вариация. Ето вариацията. Интересно, че той има аранжименти, може да се включат аранжименти и да има в лява ръка хармония с съответния аранжимент, който има също и вариация. Има най-различни ритми, от които мога да ви демонстрирам. Примерно има битове по 8, има 12-16, примерно ча-ча-ча. Темпото може да се намаля и да увеличава.
основни ритми. Ча-ча-ча, самба, румба, от тези латино, блуз, джаз, поп, рок, всички основни рок ритми ги има и популярни ритми. Те са 100, с тяхната вариация стават 200. Това, което мога също да кажа, е, че има много функции. Всичките бутони са изнесени на предния панел и може да се увеличава, намаля темпото, може да се транспонира нагоре или надолу тоналностите. Аранжиментите може да се включват и да се изключват, може да се намалят и увеличават. Също може да записва дадена пиеса, която се изсвири, да се стартира след това и да се работи по нея. Метроном. Метронома може да се увеличава, може да се намаля. Така, друго, което може да се включва и изключва динамиката на пианото. Също много интересно е, има флашка за MP3, която може да вкарва в самото пиано аранжименти. Може също чрез Bluetooth да се вкарват аранжименти от смартфон или компютър. Това, което е много важно е, че има 3 педала, при който десният педал, това е sustain педал, така наречения, или резонансен педал. Който всички пиана го имат. Средният е много интересен, това го има при роялите. Когато в центъра са натисни даден акорд, може в дясната или в лявата ръка да се свири без резонанс. Ето няма. А тук си звучи с резонанс.